Какво става, пичове? Аз съм Мари Екс Про. Днес, като виждате, ще играю Minecraft Egg Wars. Играю Egg Wars. Виждате я? Вижда. Окей. Ой. Окей. Ахе. Ага. Така. Окей. Уай. Песеля. Хиляда стрелира. Никой не е да отиша. Те пендери са отишли. Сега отивам и аз. Защото никой няма да ме уби. Ако умра сега, ако умра... Знам, че трябва да гледаш 7-годишно дете. Убиха му Монгомери, защото нападна полицайите. По обувките му имаше глина, като глината тук. Сега ако умра. Ето умира. Майка ти Ай, нуп! Сега го ще дойде и ще убия. Сега искаш ли да дойде го? Искаш ли? Ще направя каймичка. Ева тук, Ева. Кой нещо няма да направя? Там да си стоиш. Нуп! 100... Двама... Майка ти! Просто так такъв. Дай ми дайманц. Идеи да го убия. Про комбо съм аз. Про е. Но. Про е, бебе. Окей. Майка ти. Кажи на полицията да изчакват вън. Само ти можеш да гледаш. Нуп комбо. Глей колко тъпа наретос. Ела спокойно. Да ти еба кантош, такъв кантош си голям. Беден си. Йок пара, йок. Майка ви, таки с гопаци, не съм видял по-гопаци. Браточка. Браточка, ела ми тук, защото ще напухам яката. Разбрах, че госпожа Фулър не може да забременее. Ще пухаме то. Не! Майка ти. Я ти там, що не умреш ти, бе? Блю, не ме ли чуваш ти, бе? Бу. Майка ти. Ама нямам за къде си. Жалост, нямам кирка. Майка ти. Майка ти не те ли възпитава да не удраш чуждите хора? Разбрали ме, циганчета кос. Майка ти не те ли възпитава, да питам аз? Дай ми дайман, сам ти събираш. Майка ти го пак такъв. Ще ходя. Майка ви гопаци, таки с гопаци. Сега ще си направя кирка. Тям чупа яйцета. Ето те. Пеу. Чупа. Чупа бубу. Тези бубу. Защо става така ясно? А той не е на бубу. Зелен хайвер. Зелен хайвер. Пишко. А в този случай ми помогна най-великият ум на този свят. Копаци. Благодаря ти за че броя. Ето, че всичко свърши. Да бе, яд. Умряха. Браточките. Аз браточка, идвам тук. Сега ще ти кажа, че ето си малко
защото аз чупя на бояйце, те нупове са, защото аз съм бикце, прием лекце. Мамо, като казахме лекце, ми направим лекце. От 1100 година нищо не съм пил. Пих само цигара. Майка ти глупачка така си. Майка ти така с глупачка си. Ти така с глупачка, че... Виж нашия. Я си идвам. Спокойно. Чакай ме, бе. Не, бе. Не умирай. Не умирай, ти викам ти. Ти умири. Ти точно умири. Как умре? Защо? Кога пак? Мамо, направим лекция така. Лоша работа. Лоша. Нашо умрял. Майка ти дева. Ти кой ще убиваш, бе? Ти кой мислиш, че си почнал да убива? То с какъв меч има. Ти мене. Пъстък. Да, то с мене, да. Пъстъци. Идват. Бацата, киснащи. Гледай ги, правят си селяни нагледат. Още малко гледай си работите. Сега те ще дадат. Ще не видят сметката. Вижте нашите, вижте. Кой за нямаше да ги няма в отбора? Аз съм за. Виж го. Да те яб. Да те. Good luck. Thank you very much. Goodbye much. Mike. Shut up. Говорих с Грексън. Изгубила е доста кръв, но ще се оправи. Добре ли си? Майка ти така с децибелка? Защо не умреш, бе? Защо? Проблем има много голям. Ето. Защо не си виждам яйцето? Спряхте. Защо го чупиш ти, бе? Добре, нарисувай космос. Сега, точно когато му се спречи. Защо всяка игра си я губя, бати майка? Тама! Добре, хора, това ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал. Ако е харесал, абонирайте се за канала и чао!